На прага на коледните и новогодишни празници кметът на община Казанлък Галина Стоянова награди 10 талантливи казанлъшки деца, постигнали големи успехи от участие в национални и международни конкурси и състезания през предходната учебна 2022-2023 година. Учениците са отличени с едногодишни стипендии, а средствата са осигурени от общинската програма за закрила на деца с изявени дарби. Галина Стоянова отправи специални поздравления към децата, като им пожела да са здрави, все така мотивирани и целеустремени към постигане на целта. За постигнати високи резултати на национални и международни конкурси и олимпиади кметът отличи Татяна Чушева, Рая Маркова, Георги Христов, Берин Хаджа, Еге Матей Ислямово, Атанас Бранчев, Диан Драгнев, Симона Павлова, Радост Проданова и Катрин Димитрова. За втора година са увеличени и средствата по общинска програма за закрила на детето за 2023 година, гласувани от Общински съвет Казанлък, за 10 стипендианти, като целта е да бъдат стимулирани повече деца да развиват своите таланти.